Заведете с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Мирко Андреев се интересува от това, че вижда на клиповете на Red Bull, които са по-стари модификации, от други поколения, емблемата на Honda, при положение, че в тези коли са използвани за движещи системи, двигатели на съвсем, съвсем други отбори. Дали в момента те работят с мотори на Honda и в крайна сметка по какъв начин са произведени или са само за конкретно за тези рекламни клипове някакви специални агрегати. Значи, по принцип договорите между доставчиците на задвижващите системи и отборите, между спонсорите и отборите касаят точно подобни казуси и обикновено те имат някаква продължителност. Примерно един автомобил или един екип може да използва примерно конфигурацията на задвижващата система в рамките на конкретния сезон. Ако след това, примерно, тя да задвижи автомобила си, обикновено слага някакъв съвсем различен двигател. Лично аз съм имал, примерно, възможност да карам автомобила на Damon Hill 97 година с двигател Cosworth. Нали? Той беше оригиналния автомобил с Yamaha. Честно казано, не съм сигурен, че самите мотори в тези стари автомобили в Honda, примерно, са Honda. По-скоро може да са с някакви стари агрегати, ребрандирани, спомняте си, тя беше много сложна ситуацията с начина по който се ребрандираха моторите на Рено, първо през Infiniti, после Tacoer, дали те са собственост в момента на отбора. Не знам, но при всички случаи, примерно тези коли, които са по разните изложби, те са и без двигатели, при всички случаи отборите разполагат с някакви агрегати, с стари системи от преди и могат да ги използват. Но сега при особено отношенията между Рено и Red Bull има една специфика, даже си спомням, че затова те не можаха да направят някои тестове, примерно отбора на Торо Росо, Алфа Таури, защото нямаха вече задвижвания, които са разполагали преди и нямаше как да използват, нали, двугодишна кола спрямо това, което изискват правилата, когато ти правиш тест с нов автомобил. Така че наистина интересен е този въпрос, какво точно слагат при тези шоу автомобили, които правят различни демонстрации с тях. Не съм убеден обаче, че всички тези мотори, които слагат в задвижванията са Honda. Може и да се адаптират шаситата към някакви варианти на задвижванията на Honda. Също е напълно възможно, но нямам конкретна информация, с която да отговоря. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.